Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През утрешния ден ще има разкъсана облачност над Северна България и до слънчево време. От юг обаче облачността ще се увеличава и до края на деня над по-голямата част от страната ще се заоблачи. Дневните температури ще се повишат с няколко градуса, максималните в северните райони ще са между 3 и 5 градуса. Над Черноморието ще е предимно облачно и главно по южното крайбрежие ще превали слаб дъжд. Ще духа слаб вятър от юг-юго-запад. Максималните температури ще са около 7-8 градуса, близки до температурата на морската вода. Над южната половина от страната ще е предимно облачно и на много места там ще превали дъжд. Максималните температури слабо ще се повишат, в повечето места ще бъдат между 3 и 8 градуса. За район на София максималната ще бъде около 6 градуса. Над планините ще е предимно облачно и на места ще превали слаб сняг. Ще духа предимно умерен юго-западен вятър. Над по-голямата част от Пиренейския полуостров ще преобладава слънчево време. Дълбок атлантически циклон е причина за облачното, ветровито и дъждовно време на британските острови, Северна Франция, Германия, Полша, на Скандинавския полуостров и във Финландия. В повечето места ще вали дъжд, но в северните райони от британските острови и в скандинавските страни валежите ще са от сняг. Облачно ще е времето над Източна Европа, в отделни райони ще превалява слаб сняг. Над северната половина от Балканския полуостров облачността ще е разкъсана, а над южната значителна на места с валежи от дъжд. В Гърция и в европейската част на Турция интензивни изгръмотевици. У нас в петък ще духа слаб да умерен северо-западен вятър. Облачността от запад бързо ще намалее над по-голямата част от страната до слънчево време. В края на тази и в началото на следващата седмица ще преобладава слънчево време, ще бъде почти тихо. Минималните температури ще са между 0 и 5 градуса, а максималните между 5 и 10. В северо-западните райони ще са по-ниски, минималните около минус 4, а максималните около 0. Понеделник от запад ще започне увеличение на облачността, но ще остане без валежи. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер!